Ваня Бабанин, консултант по управление на брандове и репутация, и Стела Илзари, Мърсър, консултант за България. Здравейте, благодаря, че сте с нас. Здравейте. Здравейте. Да започнем първо, Стела, с изводите от проучването. Едва ли е изненада, че се увеличават заплатите за поредна година в България? 4% е темпа на увеличение през 2021 година. Запазва се спрямо този от 2020, но на какво се дължи? Точно така. Първо искам да благодаря за поканата. За мен наистина е чест, че имам тази възможност в телевизия като вашата да представя данни от нашето проучване. В проучването, както и вие казахте, в анонса влизат 424 компании, т.е. данните, за които в момента ще говорим, са на база на тези компании. Това са компании, които са големи международни или български работодатели, компании, които се грижат за хората си. Те имат политика за възнаграждения, със сигурност плащат такива възнаграждения, каквито и публикуват като възнаграждения. Няма такива компании, които са в сивия сектор, например. И да, наистина 4% е процента увеличение, който се запазва спрямо този, който излучихме и през 2020 година. Това е съвсем нормално увеличение на възнаграждението, свързано и с инфлация, с поскъпването на начина на живот. И такава е тенденцията не само в последните две години. Такава е тенденцията в... Лично аз работя по проучването от 2007 година насам. Дори и в кризата през 2008 година, финансовата криза, също работодателите, които се грижат за хората си, не спряха или поне по-голямата част от тях не спряха да правят увеличение на възнаграждението. Освен това увеличение, ако сравним с минали периоди, какви други тенденции се наблюдават? Идваме на въпроса за пандемията, защото това е от ключовия фактор, който прави разликата за тази година спрямо предните години. Тенденции в увеличенията не бих казала, че има, които са свързани с пандемията или просто с обстоятелствата в последната една година. Има тенденции по-скоро в допълнителните процеси, които работодателите въвеждат в компаниите, т.е. работата от вкъщи, допълнителните придобивки, които дават на хората си, т.е. монитор, за да работя аз от вкъщи в добри условия, или допълнително плащане, което да ми осигури да си купя стол, в който да са ми подобни условията като тези в офиса. Това са разликите, не толкова разлики в промените на възнагражденията. На самите брутни възнаграждения, което е фиксираната част от възнаграждението. Промени ли се обаче модела на допълнително заплащане под формата на, например, социални плащания, бонуси, различни придобивки, тъй като хората все пак си останаха от дома? Промениха ли се тези придобивки по някакъв начин? Работодателите, които даваха такива придобивки, които бяха много свързани с стоенето в офис, като например фитнес в офиса или кафе или обяд на целия екип в сряда или плодове всеки ден, този тип преподаватели те просто ги махнаха от пакета си. Но 10% са работодателите, които добавиха плащане, което по някакъв начин да компенсира тези разходи в офиса. Придобивката, която най-така отявлено се промени, това е психологическата помощ. Голяма част от работодателите, над 50% през тези година и половина, вече близо две години ще станат, направиха така, че служителите да имат право да се възползват от било финансова, било психологическа, т.е. помощ, която лично да им помогне да се справят да са по-устойчиви, да се справят с този стрес, който имаме всички. А в условията на дистанционна работа и повече стоене от дома, много хора вече дори не ползват градски транспорт, да, както преди, за да, да стигнат до работното място, става ли все по-важна основната заплата, нейния размер? Защото в предходните години, преди пандемията, виждахме, особено в IT сектора, че да, точно тези социални придобивки ставаха изключително важни, докато сега основната заплата ли е най-важното нещо? Аз бих казала не. Бих казала, че работодателите, които преди пандемията се грижеха и даваха такива допълнителни придобивки на хората си, в момента намират начини да го правят също. Не сме забелязали в проучването от данните такава тенденция, че се увеличава заплатата на база на намаляване на придобивките.
Напротив, и здравната застраховка се запазва, премиите и лимитите, които дори много от работодателите въведоха и COVID застраховка, която да покрие такова заболяване за неговите служители. Тази психологическа помощ също е разход за работодателя, която влиза в пакета. Тоест работодателя търси начини, за да и говорим наистина за работодатели, които се грижат за хората си, търсят начини, за да могат да заменят това, което са ползвали хората преди пандемията, с това, което ползват сега. Ваня, в такива условия може ли една компания да си позволи да изостава от ръста във възнагражденията, който в момента наблюдаваме на пазара? Как би се отразило това на имиджа и на работодател? Както обичайно казвам, всичко зависи от целта. Тоест, ако целта е ти да продължиш да изграждаш един достатъчно добър, сериозен, позитивен имидж като работодател, не би могъл да изостанеш нито по отношение на възнаграждението, защото това е част от целия пакет, нито по отношение на други неща, които постепенно започват да се възприемат като норма в областта на индустрията. Доколко това е комуникирано, също понякога се вижда, че работодателите правят много усилия, но не винаги всички служители са наясно с това всъщност какво прави работодателя за тях, от какво могат да се възползват. Така че моят съвет е наистина това, което правите в двете посоки. Чуйте хората какво искат и от какво имат нужда реално. Не си представяйте или не се хвърляйте просто по тенденции. Трябва да знаете къде са останалите и затова всъщност такъв тип проучвания са много полезни, за да можете да прецените. Но вижте вашата конкретна ситуация каква е. Защото вие имате един набор от ключови асоциации като работодател и не е нужно просто защото нещо става модерно или излиза на преден план да се хвърляте натам. Помислете си това аз ли съм, това моето всъщност ли е, това моята идентичност на работодател ли е. И ако да, със сигурност няма как да бъде пропуснат. Споменахте, че работодателя трябва да комуникира с служителите какво прави за тях. По какъв начин се случва това? Различен микс от инструменти, разбира се, и канали. Между 5 и 7 пъти трябва да чуят хората една информация, за да могат да я обработят по различен начин. Може да бъде от колегата, който седи до вас, може да бъде от CEO-то в едно много официално обращение, може да бъде информация като имейл. Но наистина, ако има достатъчно разработени канали за вътрешна комуникация, това винаги работи. Ако не, може би е време пък да се разработят, защото знаете, все пак работодателите не могат вече да си позволят да не говорят със служителите си. Това излезе също и от проучването. 97% от хората казват, много, много е важно ние да получаваме адекватна навременна информация. Това се видя и в първите дни и месеци на пандемията, когато дори да не знаеш, да, никой няма цялата картина във всеки един момент, но бъди открит. Нивото на прозрачност е много сериозна тема, която трябва да бъде засегната. Но какво може да направи един работодател, който в момента не може да си позволи инвестиция в по-високи възнаграждения на своите служители, тъй като изпъкна думата грижа? Как може той да се погрижи за своите служители, без непременно да трябва да инвестира непосилни за него в момента средства? Не винаги инвестицията се изразява в финансовото измерение. Грижата, както знаете, това е все едно, ако го пренесем в лична обстановка, не всеки родител може да купи най-уникалния подарък на детето си. Само че когато го правиш с грижа за човека от среща, това винаги си личи. Има неща, които не струват много финансово в финансово измерение, но трябва да се положат усилията, за да се намери начин да се отговори на тези потребности. Което се случва в тази двустранна комуникация. Трябва да бъде двустранна, няма как иначе. Да. А как се отрази пандемията върху комуникацията и посланията на компаниите навън, към обществото, към партньорите? Много интересна роля започна да се вижда, че имат организациите, защото това е процес, за който чуваме от време на време. Иземат ли част от обществените функции, бизнеса иззема ли част от обществените функции? Мисля, че да. Мисля, че бизнесът показа, че може доста бързо и адекватно да реагира при предизвикателни ситуации. Знаете, бизнесът беше този, който насочи усилията си и се хвърли да подпомага и здравната система, когато имаше нужда от това и всичко. Помислете си дори само първите масово вакцинирани хора, как се случваха извън лекарите, разбира се. Колко от компаниите първи вакцинираха служителите си и дадаха такава възможност. Да, има, винаги го има и финансовия аспект. Но гъвкавостта и поемането на такава отговорност, мисля, че беше достатъчно ясно индикирано и става все по-видимо в живота ни.
Ако се върнем към пазара на труда и възнагражденията и интересните тенденции, които излязоха от проучването, кои фактори определят в момента размера на възнагражденията, на допълнителните придобивки, какво взимат предвид работодателите, когато ги оформят? Да. Допълнителните придобивки обикновено са или за всички еднакви, или по определени групи в компанията. Мениджмънта може да има различна здравна застраховка с повече покритие от хората, които са оперативния персонал. Но общо взето, обикновено са за всички в компанията и те се признават и за социален разход на работодателя. Относно възнагражденията обаче, тази година направихме такъв анализ на данните и много интересни неща излязоха от него. 100% фактор, който влияе върху определянето на възнаграждението е нивото на, и това е съвсем логично, нивото на позицията вътре в компанията. Ако позицията е на стратегическо ниво, ако е позицията на линейен менеджер ниво или на оперативно ниво. Другите фактори са по-интересни също така. Каква е функцията, в която е позицията? Дали в една и съща компания, независимо от сектора, в който компанията оперира, имаме позиции, които са в IT функция, имаме позиции в човешки ресурси, позиции в финанси. Функцията, където оперира позицията, също е влияе на 37% за определяне на възнагражденията. След това е индустрията. 33% индустрията влияе и отново същата логика. Една и съща позиция, счетоводител, дали е в производствена индустрия или в IT индустрията, това ще повлияе на възнаграждението. Останалите фактори са къде е централата на компанията. Дали компанията е щатска, европейска или българска или регионална на Балканите. Това също е фактор, който влияе на 28% върху възнаграждението. И възрастта като фактор има съвсем малко влияние, само 2%. Интересно ми така стана от една точно от един специален извод в проучването, че специалистите по обслужване на клиенти в банковия сектор получават средно с 9% по-ниско възнаграждение, отколкото същите специалисти, които работят в магазин или в телеком. Да. Защо се получават тези разминавания? И аз си представям ситуацията, в която сме банков служител, да, който комуникира всеки ден с клиенти, оперира с пари и си казваме, добре, но в хранителна верига човек на моята позиция получава повече. Защо се получават тези разминавания? Въпросът защо се получават е въпрос с висока трудност, според мен. И наистина, аз, за съжаление, не мога да кажа защо, но това е тенденция, която в последните години винаги е стояла на пазара. Винаги. И говорим много и е важно да говорим за подобни позиции. Оперативна позиция в банков клон и оперативна позиция в голям търговия на дребно, магазин или телеком. Разликата наистина е около 8-9% във всички региони в страната, не само в София. Аз бих казала конкуренция, бих казала приходи и това са може би такива вътрешни конюнктивни причини, които правят политиките на съответните компании в съответните сектори такива. В такъв случай, Ваня, променя ли се йерархията на професиите? Има ли вече професии, които в миналото са ни се стрували, да кажем, ниско квалифицирани, ниско платени, като консултант в хранителна верига, например. Променя ли се вече подредбата на тези професии, имиджа на тези професии сред хората, които искат да ги полагат? Тя винаги много се променя. Аз се радвам, че сега има, например, към учителите малко изнесен фокус, за да може и там имиджа да се промени, защото има професии, които наистина чисто в развитието си, и особено конкретно за България, говоряки, които поради и конкуренция, както Стела каза, и поради това, че са били възприемани по някакъв конкретен начин, включително на база възнаграждения, защото и това участва в изграждането на имиджа на една професия, са се променяли. Търсенето от друга страна, кои професии могат да бъдат и кои не могат да бъдат реално автоматизирани или заменени с някакъв вид алгоритми, онлайн решения или друг вид дигитализация, също има значение. Така че да, със сигурност има промяна в йерархията. Споменахме преди малко и мястото на бизнес-комуникацията в обществото, посланията, които бяха заети по време на пандемията. Много проучвания, като това на Едълман, например, показаха в началото на пандемията, че хората са по-склонни да вярват на бизнес-лидерите, отколкото на правителствата и на медиите. В такъв случай, каква е ролята на работодателите при борбата с дезинформацията и фалшивите новини?
и в борбата с дезинформацията, и в общо ролята на работодателите като граждани на обществото се слага много голям акцент. Тя става все по-голяма и по-голяма. От една страна бизнесът е, може би, показал по-голяма последователност в решенията си, в действията, които прави. И на тази база е съвсем нормално, че ние имаме една обратна реакция, която открива и признава тази последователност. Т.е. не сменяме чак толкова, може би, приоритети и ценности. От друга страна, работодателите, чисто логистично, ако трябва да се изразя, развиват все повече и повече собствени канали. И ти верифицираш дали нещо е вярно или не, ако го има на сайта, в LinkedIn канала или където иде, в официална вече информация и към вътрешните аудитории, и към външните през тези канали. Това е тенденция, която ще се засилва, така че все повече ще трябва да се бори. За дезинформацията все още са малко тези решения, които наистина интегрират. Наскоро имаше няколко случая за хакване или тип фалшиви новини чисто на бизнес основа, когато някой казва, ние ще си партнираме с и съответно акциите скачат, след това се окаже, че не е точно вярно и се връщат. Имаше един много приятен случай за използване дори на блокчейн технология на официалния сайт, на който се пускат прес информации, за да може, когато се провери, да се игнорира тази или да се минимизира риска от някакъв вид дезинформация. Така че, може би, работодателите, брандовете, големите ще стават все по-надежден източник на информация. Дори преди, ако се замислите, бизнеса ходеше и питаше официалните институции, кажете сега, нали, какви са статистиките, какво се случва. Докато сега много често, по-скоро, публичната власт се консултира с бизнеса за това какви са тенденциите. И в края на нашия разговор да погледнем към инвестициите в персонала, в какво са склонни да инвестират в момента компаниите под формата на обучения, под формата на курсове, да, които да предложат на служителите? Обученията, които... Първо, формата на обученията, които работодателите прилагат, се промени заради пандемията. Ако преди това всички обучения бяха присъствени, сега 40% от обученията се случват онлайн на живо, 40% от обученията се случват в модули, които са онлайн и служителя може когато иска да влезе и да се саморазвие. И само 20% от обученията са присъствени. Компетенциите, уменията, които се развиват, отново са свързани с дистанционния начин на работа. И тук имаме комуникация, отново, виртуална комуникация, защото тя е много по-различна от тази на живо. Имаме ръководене на екипи в виртуална среда, което също е предизвикателно за менеджерите и има нужда от такова развитие. Чисто технически умения и много важно умение, на които все повече работодатели наблягат, за да помогнат на служителите си, са умения, които да им позволят да са по-устойчиви и да успяват, да се умяват, да правят по-добър баланс личен живот и работа. Кратък отговор ще помоля, тъй като времето ни притиска, но в условия на кризисна комуникация ли трябва да е бизнеса в момента? По-скоро не, защото това, което важи по време на криза, важи и в некризисния живот. Ние сме в непрекъснати трансформации, така че по-скоро бъдете открити, стойте за ценностите си, разбирайте какво иска от срещната страна. Това работи в криза и не в криза и можете да сте покрили всички изисквания. Много ви благодаря за това гостуване и за този интересен коментар. Ваня Бабанин, консултант по управление на брандове и репутация, и Стела Юзари, Мърсър, консултант за България, с коментари за пазара на труда, за ръста на заплатите, за комуникацията на бизнеса и посланията, които той изпраща като един от лидерите вече в комуникацията и в посланията към обществото, както споменахме и в нашия разговор, вече все повече доверие има обществото към бизнес-лидерите, отколкото за сравнение към правителството, дори и към нас, медиите.